Здравейте от Офертичка! Искаме да ви представим новият ни дрон модел F-187. Извадете от калъфа дронът и дистанционното. Извадете аксесуарите за дистанционното от неговият гръб. Дистанционното се захранва с 3 броя батерии. Поставете батерията на дрона. Разтворете му перките една по една, както следва. Включете го чрез задържане на копчето, докато не светне. След това го поставете хоризонтално. Включете дистанционното. Синхронизацията към дронът се получава след натискането на двата джойстика надолу. Функция калибриране. Готови сте за полет. Има възможност да се издига автоматично с копче и да каца. Може да го пилотирате странично, напред, назад, може да го контролирате на всяка страна. Има опции за ротация наляво и дясно. Дронът има сензори за избягване на препятствие и да не се блъска. Дронът може да прави забавни кръгове на 360 градуса. Има и Headless Mode. Предоставя възможността за регулиране на скоростта чрез предавки – първа, втора, трета. При износване на перките имате резервен комплект, който може да смените чрез инструментите в комплекта. Развийте винтовете чрез отвертката и издърпайте перките. Заменете ги с нови. В комплекта имате и защитни протектори за препятствия. Сканирайте QR-кодът и свалете приложението. Дронът трябва да бъде включен, както и интернета на телефона ви. Може да поставите телефона ви на стойката на дистанционното и сте готови за полет. Зареждането на батерията на дронът е с кабел. Батерията е заредена, когато спре да мига червено.